Здравейте от Невестино, област Кюстендил. Намирам се върху Кадин мост и искам да ви разкажа легендата за него. Трима братя строели мост над реката, но трудът им отивал на празно. Строеното през деня водата събаряла и отнасяла през нощта. Така те решили, че без скъпа жертва няма да могат да изградят моста. Оговорили се да принесат жертва онази от съпругите, която първа донесе на своя мъж, закуска на следващия ден. Подранила най-младата снаха, Струма невеста, жена на майстор Манол. Младата булка носи в едната си ръка първата си рожба пеленаче, а в другата храната на своя съпруг. Щом наближила и казала: "Помози Бог, майстори", тримата братя скочили и със силните си ръце на сила я зазидали в основите на средния свод на моста. Докато вдигали стената, тя се моляла да оставят навън гърдите й и да й направят дупка за очите, за да може да кърми и да гледа детето си. Майсторите останали неумолими. Строежът искал скъпа жертва и те я дали. Хората разказват, че и до днес, когато придойде реката, се чува писъкът на злочестата майка.